Добре дошли в Литературен клуб Перото. И тази вечер посветена на автобиографичната книга на Николай Волев, Девствената проститутка. Филмите му, сигурен съм, че повечето от вас или почти всички сме гледали за неговия живот, може да прочетете в книгата. Първо ще дам думата на Васил Иванов, журналист, който със сигурност също всички познавате, който да каже няколко думи за самата книга. Добър вечер! Аз съм Васил Иванов и съм тук по някакво ужасно стечение на обстоятелствата. За съжаление, само преди няколко месеца се запознах с господин Волев. Съжалявам, че не се го познавам лично от повече време. И имам честта да съм един от първите хора, които прочетох книгата, още когато беше на компютър. Брати ми е по имейла, за да ми каже какво, и пита какво мислиш. Чел съм много книги, макар че може би не ми личи. И това, което мога да кажа абсолютно без да преувеличавам, е, че това е една най-хубавата книга, която съм чел, да кажем, от 6, 7, 8, може би 10 години. Има две основни неща, които ще стане след издаването и става след издаването на тази книга. Първо, Колибри прави голям удар, а второ, че много хора ще се разсърдат на Волев. Убеден съм в това, защото в книгата абсолютно безкомпромисно и без абсолютно никакъв опит за прикриване на факти, разкрива истини за хора, събития, които наистина малко от нас очаквали, че може да се крие зад един живот, кариера и правенето на едни филми. Аз самия съм разследващ журналист, напоследък от известно време имах проблеми с цензурата и затова може би най-добре мога да разбера какво е коствало на Николай Волев да работи по време, когато цензурата е била правило и начин на живот. 19 годишен бях, като излезе Маргарита, 15 годишен някъде, когато излезе филм Да обичаш не инат. Тези филми бяха номер 1 и 2 така за мен като кинолюбител. Не само защото бяха интересни, а защото ме впечатляваха нещата, които драматургично бяха залегнали в тях. А то е да казваш истината, да се бориш и това да е свързано с много неприятности. Всъщност аз съм изградил моя характер и заради тези филми. Сега от него изкарах колата си и си мислех, че е вероятно, когато съм се формирал като човек, личност, да съм гледал тези филми и това да е повлияло на моя начин на мислене, който много години по-късно се опитвам да следвам и в моята работа. Истината е, че напоследък нямах много време за четене на книги и когато даже имам един друг приятел, който беше издал две книги, така и не успях да ги прочета, пак така на компютър. Когато обаче зачетох в книгата на Николай Волев, изкарах до 8 сутринта, наистина без очите ми бяха спънали червени, абсолютно не може да спра да чета, докато не е свърша. Това е самата истина. По някое време жена ми дойде, каза, какво правиш, пак да ги четеш сайтове, така че аз стоя и сайтовете до 2-3 часа, но чак до 8, казвам, не, тук има нещо по-интересно. Препоръчах я и тя да я прочете книгата. Тя не е така запозната добре с онова време, тъй като е по-малка. И въпреки това беше много интересно. Така че трети извод, който мога да направя, че скоро предстои втори тираж на тази книга с моите комплименти за господин Николай Волев. Аз искам да дам думата на един изключителен скулптор, Павел Койчев, който пък да разкаже за една друга непозната страна на Николай Волев, а именно като художник на тези чудесни графики, които седят зад вас.
както преди малко Никола уточни, рисувани в периода 68-71 година. И благодарение на Павел Койчев тази изложба, както той сутринта каза Николай, под негов натиск и давление, тази изложба се е случила. Павел Койчев. Николай ме помоли да кажа нещо, да говоря за неговите рисунки. Моето мнение не от сега, от много отдавна, че за рисунките не се говори, а се гледат. Те се гледат. В късното лято на миналата година ми се обажда по телефона непознат мъжки глас, представи, първо пита, аз ли съм, викам, аз ли да, и се представи, аз съм Николай Волев, и аз го знае отлично, за разлика от това, че той мен хич не ме знаеше отлично, а е видял някои мои работи и каза, искам да се запознаеме. За мен, ще ви кажа, беше много така, полъскан бях от неговото внимание, защото аз знаех кой е Николай Волев през неговите филми, което е абсолютно достатъчно. Запознахме се, поканиха ни на вечеря в тях и от дума на дума той каза, че има и рисунки. Аз се заинтересувах, разбира се, показа ми една голяма папка и вътре те са част от рисунките, които бяха в папката. И когато ми каза годините, когато са правени, аз си дадах сметка какво представляват тези рисунки. Бях впечатлен. Подхвърлих идеята да направя една изложба с тези графити. Ще има ли интерес? Ми викам, Николай, мисля, че ще има интерес. Така. След това ми каза, че пише и книга. И даже ми даде първите две части, съм я прочел в ръкопис, така да се кажа. И му дадах и идеята, май част ти казах, да вкараш към книгата илюстрации, част от тези рисунки да влезнат в книгата. Не съм я виждал книгата, вкарал. Книгата е изцяло него. Да, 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 аз така най-невинно го казах и то взето се случи. Рисунката е абсолютно... Тя в нея не може да скрие, личността не може да се скрие. Цялата личност, целият човек личи в рисунката. Рисунката е и като кардиограмата, нали, на сърцето. Абсолютно точно показва, както сейзмографа, какво се случва, нали, с земята. Така рисунката е като себе граф. Кардиограф, себеграф. Няма измама там, всичко личи. И рисунките пак ще кажа просто като художник, защото все пак аз бях в академията нашата, завърших 66-та година и имам отлична представа какво се рисуваше, какво се правеше. И това на Николай личи свободата, личи интелигент въобще. Да не го хвала, че е тук. Това е моето мнение за рисунките. Не мисля, ще е повече да говоря, защото и не знам повече какво да кажа. Прекрасни са нещата. Пак казвам, става дума за 60-те години, което никак не трябва да си дълбоко свободен човек. Дълбоко свободен човек, за да си позволиш да направиш тези рисунки. Благодаря ви за внимание. И сега ви предлагам да чуем думите на Николай, прочетени от прекрасните Башар Рахал и Катерина Евро. Да кажа нещо. Добър вечер на всички. Ние ще прочетем с удоволствие откъс от книгата на Николай, защото много го обичаме, но аз не мога да разбера защо той ни кани нас двамата, никога не ни е снимал в никакъв филм. Защо не си вземеш да си ти четат актьори, които си ги снимал? Нали, Башо? Да, аз за това дойдох сега да го попитам. Да. Но понеже е много симпатичен, умен, забавен и с чувство за хумор и ни е приятел, сега
Благодаря ви, че сме тук. Да. Толкова много хора нямаше и на моята премиера. Да. Филма ми последния. Да, на твоята имаше ли Волев? Имаше, да. Да. Добре, сега да започнем. Извинявайте, че се отклонихме, но просто... Ето там, нали? Не се издържах. Катен се... Да. Те очакват от нас такова артистично държание седни. И повече, нали? Може да си позволим. За мен е чест, че ще играя ролята на господин Волев. Защо избра да разкажеш за себе си по този необичаен начин с автоинтервю? Че кой друг освен мен би могъл да познава по-задълбочено и изчерпателно червейчетата, които гризат сърцевината ми под измамната външност на познатия образ. Все пак свидетел съм на подробности от живота си, неизвестни дори на най-близките ми. Но така излиза, че никой не е достатъчно добър да те интервюира. Не е ли още по-самолюбиво да се разпитваш сам? О, дадох си сметка за подводните камъни на подобно предизвикателство. Но въпреки това реших да го посрещна в очакване на читателската присъда, колкото и безпощадно да е тя. Заглавието също е стряскащо. Би могло да бъде изтълкувано като съмнителен похват да увеличиш продажбите на книгата си. Избрах го единствено, защото същността му до голяма степен се припокрива с моята. Искаш да кажеш, че девствената проститутка си е самия ти? Е, поне цял живот съм се стремял към постигането на този нравствен оксиморон. Би ли пояснил? Надявам се тълкованието да произлезе от самата книга. Заглавието е много важно. То трябва да съдържа духа, смисъла на произведението. Дадето Евро! Това е Волев. Сега Пелки ме вземе за някой филм. Ако така е... Трябва за другата му Доротея. Чуваш се? Импровизирано. Катето ми е много близка, защото в книгата издавам една малка тайна. Имаше на времето фестивал на актьора в Габрово. Карлово. На киноактьора. И там присъствах, бях поканен заедно с Делко Кънев, който получи наградата за най-добър актьор на този фестивал. Обичаш за ролята... Да, за да обичаш на Инат. Да. И председател на журито беше Йоско Сърчеджиев, да. Бяха там, Бог да го прости, Джоко Росича, бе един куп звезди. Има я снимката в книгата на да. Николай Волев. И шеметната Катерина Евро. И върчиха наградата на Велко и дъж Йоско казва: Николай, чакай, има новоучредена награда, обявява на публиката, а за постижения в работата, в областта на работата с актьора се присъжда специална награда на журито, специална награда на журито в лицето на Николай Волев и граб на Катето Евро и ми я тръсна в ръцете. Да, подари ме Йоско Сърчеджиев на Волето, но той е после служение за Доротея. Да. Така става, режисьорите само те подлъгват и нищо, но както и да е, благодаря ви, че ни слушахте. Благодаря много. Благодаря ви ние, че ни покани. Благодаря. Изключително съм развълнуван от 70-те кусори, 3 години съм. Не се научих да съм спокоен, станал съм в 3 часа тая нощ от нетърпение, от вълнение. Това е, съсипан съм, обаче ме крепи това, че има такива хора като Васил Иванов и най-вече Павел Койчев, който е наред с главния виновник Раймон Вагенщайн, който ако не беше толкова настоятелен и толкова силно да ме така подбутна да се взема с това непривично за мен занимание писането, което между другото се оказа много по-трудно от правенето на филми, защото при филмите имаш всякакъв вид
помощници, сътрудници, макар и ти да го правиш, ти да слагаш подписа, но там има оператори, актьори, всекакви екипи и така нататък. Пред белия лист човек е сам, както и пред, както той много точно каза, кардиограмата, рисунката, ти си сам и трябва да напълниш тия близо 400 бели листа с някакви думи, в които да няма нито една, която да разсърди, огорчи литературния вкус на читателя, или да е скучно, или да не е интересно. И затова ми отне 4 години. Какво друго да ви кажа? Разминавал съм се много пъти, 7 пъти със смъртта, но съм оживял и то най-вече благодарение на моя ангел, хранител, пазител, моята съпруга Доротея, на която посвещавам книгата. И не се страхувам да го изрека това гласно, защото знам, че тя няма да се възгордее и да се помисли за нещо повече от мен, по простата причина, че е леко глуха и сигурно няма да го чуе. Благодаря ви, честа, която ми оказахте за присъствието тук, е огромна. Радвам се да ви видя. Щастлив съм, че имам тая възможност да общувам с толкова много готини хора. Тук само такива виждам. Благодаря. Дойдето Николай. Абе, бъдена. Аз не съм чел още книгата, понеже имах някакви проблеми с очите, сега ще седна и ще прочета за една нощ. Понеже говориха тук за цензурата, споменаха, точно преди 100 години другар Еленин направи едно определение за киното, което му излезе през носа. Той каза, че киното от всички изкуства най-важно за нас е киното. И цялата цензура с цялата си сила се стовари именно върху киното. Не толкова върху театъра и не толкова върху литературата. И за да се занимаваш с кино в тези години, се изискваше много воля и много издържливост и находчивост да се справиш с цензурата, да можеш поне 20% от това, което искаш да кажеш, да успееш да го кажеш. Казвам го това, защото аз съм професионалист, киносценарист. Аз не издържах и на 10-тия сценарий се отказах от киното. И намерих друго поприще, където имаше по-големи пролуки за проява. Така че аз те поздравявам, че си по-силен вероятно от мен в характер, за издържливостта ти успя. А сега, накрая, понеже премиерата на новия филм на Николай Волев ще бъде на 28 март в Люмиер, кино Люмиер. Заповядайте, със сигурност ще ви хареса просто Николай Волев и нека да видим трейлера към филма. Благодаря ви още веднъж, Николай Волев. Колко години е това дете? Почти. На 10? На 20. Слава Богу, че поне не е прокурорско дете. Не, не. Не е това, което си мислиш. Тя има нужда от помощ. Иска да успее. Нека аз да позная. Иска да следва в надпис. Да стане прочута актриса. Да снимат във филми. Да я дават по телевизия. И затова има нужда от помощта ти, нали? Не. Иска да стане философ. Защо не направиш мечтата ми друго? Да искам да следвам в надпис. Не ме разпитвай повече. Не знам на къде ще тръгнем. Защото. Налага се да прибегнем до метода Бах-Маамо. Бах-Маамо се използва от старите оф-роуд майстори, когато закъсваш. И по никой друг начин не се получава. Какво трябва да правя?
същото. Тръгваш, въртиш волана, но този път си ядосваш и казваш Бахмама! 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 Къде беше цели три дни, ма курва? Три нощи не съм спал заради тебе! Гадно е! Ако ме напуснеш, дори само за един час, няма да го преживея. Няма, няма. Ще умра. Стефане. Да, Сали. Какво е любовта?